И здравейте, хора, днес ще играем Майнкрафт, аз съм Рипъра. И днес ще намерим място за нашата къща. Та харесайте това видео и ако има лайкове, ще направя поредица на Майнкрафт. И по-късно ще пусна някъде към 20-30 епизод ще пусна такова света за сваляне. И мисля, че даже вече открих къде ще е нашето място за нашата къща и за нашето развитие. Инвентара ми е празен и свърлих си буклуците. И още не съм използвал тия работи, инструментите. Так, но сега направих и почнах. Чайте, ще събера малко дърво. Ето така. Колкото да имам. А не, аз се запасявам с години напред. Така, тревога имаме ли? Имаме. И мисля легото им да бъде в своим байлмом. Направи си щит. Що вземе в своя байлма е... Повечето ми къщи само ги направя там. Разбирате ме. Ще събера малко клей. Или пак не знам. Ама ще събера клей. Ще се издигнем нагоре и ще продължим да търсим място. Събирам клей за къщата ми, което ще направя. Да видим. Мисля, че тук ще е добре или е там, чакайте там маполяна. Нека проверим там. 3:30 сутринта. Извинете, че този клип го снимам малко по-късно. И точно по тази причина съм така тя, защото всичките спът. Аз играя. Брат ми, майка ми, баща ми, всичките спът, аз се някак си трябва да ги оставя и да не крещя. Както по принцип го правя. Затова говоря толкова тихо. И брат ми ако говори през докато спи. Което е странно. Той те попраси. Така. Те край ще ги убия. Все пак ми трябва месо. И подмена. Горе има лами. Може и да живея тук. О, равен.
Като за кратък и първоначален епизод, мисля да бъде това. И тук ще си направим едно малко местенце от дърт. Оп, чайте да си го взема. Та... Мисля да качвам повече... повече гейминг, повече всякакви игри на Call of Duty и всякакви такива. Така че ще увелича малко клиповете. За сега аз тук ще живея в ета барака. И това ще бъде от този клип, хора. Аз бях Рипъра, лайкнете клипа, ако искате го дислайкнете. Абонирайте се, нацените камбанката и чао!